съжаление, за дядо ми няма много информация и причините са и обективни, и субективни. Обективните причини, че той е живял близо 17 години извън България, мигрант. Субективните, че може би и аз и сестра ми не проявихме достатъчно интерес, но информация за него и баща ми, който е син на Александър Ликов, и той не знаеше много. Той се е развел с моята баба и след това не са поддържали много близки отношения. Така че сега, когато се откри книгата, трябваше да положим усилия, за да съберем някаква допълнителна информация, която не беше достатъчна. Александър Ликов е роден 1887 година в Лом. Учи в Милано, Страсбург и Женева журналистика и право, след което се прибира в Лом, където учителства първоначално, после държи държавен изпит по право и е назначен за съдия в Лом. По това време и става член на Българската социал-демократическа партия, като достига и до секретар на младежката организация. Тук ще отворя една скоба. Това е време, в което партията се превзема от Москва, образно казано, която започва и да финансира партията, начало с Георги Димитров и Васил Коларов. 23-та година, по това време Александър Ликов се жени, има 4 деца, две от които оцелява, другите умират малки. 23-та година преврата срещу земеделците, той взема позиция да се подкрепят земеделците, което не става, а пък по-късно, когато се решава да избухне септемврийското въстание, той се обявява против. 23-та година въстанието много бързо е потушено, той е арестуван и съден, осъден е на смърт, след което успява обаче да избяга. Как? Това става чрез началника на жандармерията в Лом, който му е приятел и съученик. И по един циганин праща кон, той бяга в Югославия, получава нареждане да емигрира в Съветския съюз, той отказва и започва да живее в Западна Европа. Казвам Западна Европа, защото е живял и в Стокхолм, и в Мюнхен, и в Париж, и в Женева, а може би и някъде другаде. Това е период, който той променя своите убеждения, еволюира съвсем друга посока, към неприемане не само на нацизма и фашизма, но и на болшевизма. Какво е писал през този период, все още не сме издирили и не знаем в различни издания какво е издавал, какви книги, какво е правил. Но 37-ма година, края на 37-ма година, той пише въпросната книга, която сега излезе, която излиза в февруари месец 38-ма година. 39-та година той се прибира, след амнистия, се прибира в България и заживява в България. Всъщност баща ми се запознава, той е роден 23-та и се запознава с баща си и започва отново да се занимава с журналистика и с писателство. Има кратка връзка с Дора Габе и в последствие се жени за Елисавета Багряна, с която 44-та година, с която има 10 години съвместен живот. Тя има 2 стихотворения, посветени на него. Пише една книга по това време Иван Вазов като социален поет, която е в период, когато Иван Вазов е отричан като шовинистичен и буржуазен поет и писател.
Книгата има едно издание, но след това е забранено второ издание на тая книга. Пише няколко дребни книги на политически теми. За този период Елисавета Багряна в едно писмо, в едно интервю от 1982 година казва, че са имали много труден живот и са срещнали всякакви най-различни препятствия, неразбиране и прочие, но той не е репресиран. Нещо повече, 1952 година, мисля, започва да работи във външно министерство. За кратко е в Париж. Превежда Арагон и превежда Ботевите стихотворения като буквален превод и метрика, за да послужи на Пол Елюар в неговите преводи. И непосредствено преди да си отиде от Левкемия е назначен за посланник в Израел,